пътят, който не водел никъде. Джани Родари. От края на селото почвали три пътя. Единият водел към морето, другият към града, а третият не водел никъде. Всички, които Мартино запитвал, казвали все това. Отговорът бил един и същ. А оня път ли? Никъде не води. Няма смисъл да се тръгва по него. Ама докъде стига? До никъде не стига. Но тогава защо са го правили? Никой не го е правил. Винаги си е бил там. Ама никой ли не е ходил да погледне на къде се отива по него? Ей, че си твърдоглав. Казва ти се, няма нищо за гледане. Да, ама щом никога не сте били. Откъде знаете това? Бил тъй настойчив, че започнали да го наричат Мартино Твърдоглавия. Но той не се обиждал и продължавал да се интересува от пътя, който не водел никъде. Когато пораснал достатъчно, една сутрин станал рано, излязал от селото и без да се колебае, поел по тайствения път. Платното било осеяно с дубки и бурени. Отляво и отясно се ширили пространства с храсталаци, но скоро започнали горите. Клоните на дърветата се сплитали над пътя и образували тъмен и прохладен тунел, в който само тук-там прониквал слънчев лъч, за да свети вместо фенер. Мартино вървял, тунелът бил безкраен, пътят нямал свършване. Заболели го краката и вече започнал да мисли, че ще е добре да се върни. И ето, видял куче. Кучето изтичало срещу него. Замахало опашка и му близнало ръцете. После тръгнало по пътя и на всяка крачка се обръщало да види дали Мартино го следва. Най-после гората се разредила. Показало се небето и пътя свършил пред прага на голяма желязна порта. През решетките Мартино видял зама. Вратите и прозорците били отворени, а от един балкон прекрасната стопанка му махала с ръка. Блъснал вратата, прекусил парка и влязал в салона на замъка, за да се поклони на хубавата стопанка. Значи ти не повярва на приказките, че пътят не води никъде. Глупави приказки. Според мене на този свят има повече места, отколкото пътища. Разбира се, стига да имаш желание да тръгнеш. Сега ела да ти покажа замъка. Имало повече от 100 зали, пълни с съкровища от всякакъв вид, също както в замъците от приказките. Имало диаманти, разни скъпоценни камъни, злато, сребро и хубавата стопанка постоянно повтаряла. Вземи каквото искаш, ще ти заема кола, за да откараш товара. Сами решете дали Мартино чакал да го молят много-много. Количката била добре натоварена, когато се тръгнал обратно. До него седяло кучето. В селото там вече били оплакали момчето. Пристигането на Мартино Твърдоглавия предизвикало голяма изненада. Кучето стоварило на площада всичките му богатства, махнало два пъти с опашка за сбогом иди, изчезнало сред облак прах. Мартино направил големи подаръци на всички приятели и неприятели и трябвало да разкаже 100 пъти своето приключение. Всеки път, когато историята свършвала, някой стичвал в къща, за да вземе каручката си и препускал надолу по пътя, който не водил никъде. Но още същата вечер всички един след друг се върнали с увиснал нос от срам. Пътят за тях свършвал насред гората, пред стена от дървета или сред море от храсталаци. Нямало вече нито желязна порта, нито замък, нито хубава стопанка, защото някои съкровища съществуват само за оня, който пръв тръгне по нов път. А тогава първият бил Мартино Твърдоглавия.